Здравейте, приятели на предаването Небе на земята. В днешният последен четвъртък на месец октомври ще поговорим за нашият покровител в град София, Свети Крал, чиято памет чествахме вчера и в онзи ден, както обичайно ние правим в София двудневен празника на Свети Крал Стефан Милутин. До такава степен този светец се е сраснал с паметта в нашия град от средата на 15 век. Смятаме, че някъде около 1460 година мощите окончателно са пренесени в нашия град от днес косовските предели, от Трепча, и вече 6 век тези благодатни мощи на един владетел светец украсяват нашият град и нашите катедрални храмове. Свети Крал Стефан живее в 13 век. Едно време, в което малката държава на Неманичи се разширява, и той е четвърто поколение след Свети Стефан Неманя, който е основател на династията на Неманичи. След него е Свети Стефан Първовенчани, изобщо името Стефан става владетелско име в тогавашна Сърбия на Неманичи през средновековието, и Свети Първомъченик Стефан като покровител не само на фамилията на Неманичи, на родът на Неманичи, но и на средновековна Сърбия на светите Неманичи. След Стефан Първовенчание, бащата на Свети Крал, това е Стефан Уруш. Стефан Уруш успява да поразшири иначе мъничката държава на Неманичи, там на Балканите, в попоречието на реката Ибър и на реката Рашка. Там в Раса, която е първата столица, се е центърът на тази, на това малко владение в по-скоро в западната, отколкото в централната част на Балканите. Там в височините по поречието на Ибър и на Раса е сърцето на тази държава на Неманичи. Та, Свети Крал или Стефан Милутин, който управлява в последните две десетилетия на 13 и първите на 14 век, изобщо неговото управление е едно от най-дългите в сръбската история, и той управлява от 1282 година, когато неговият брат Драгутин, който е по-голям от него и управлява в продължение на 6 години след кончината на техния баща, при една злополука, но явно и няма тази солидна подкрепа, особено от страна на църквата, е подкрепен по-малкият брат, който сяда на владетелското място, и от 1282 до 1321 година управлява тази държава, като я прекарва през едни трудни векове, трудни времена, и успява да разшири владенията на Сърбия на Неманичи. И неговото управление се характеризира с нещо много интересно, което наблюдаваме и при други средновековни владетели, но колкото обещал Свети Крал, колкото години има живот вече като владетел, толкова храмове и манастири той ще посвети на нашия Господ Исус Христос. И така той управлява в продължение на почти 40 години и изгражда над 40 или възстановява над 40 манастира и църкви из Балканският полуостров. Има доста емблематични храмове, които изгражда. Храмът в Зографския, в Хилендарският манастир,
който от това време храмовете в големите манастири Грачаница, интересната църква Света Богородица Левишка в Призрен, възстановява много манастири и църкви и в пределите на Македония, и в пределите на Косово и Метохия, в по-централните части на Балканите. Изобщо неговото време се отличава с едно особено храмостроителство и не само изграждането на нови храмове и ако щете след като се сложи покрива и да не се благоукрасяват, но и с особеното благоукрасяване на храмовете. И това, което на мен силно впечатление винаги ми е правило, обикаляйки неговите църкви и манастири, това, че той възстановява много по-стари храмове и ги връща към нов живот. Руини буквално са възстановени и са престенописани. Има една много малка, как се нарича, кралската църква в манастира Студеница, посветена на Света Богородица. Изключително красива и по един блестящ начин изографисана средновековна православна църква. Да, това е основна отлика на Свети Крал, е храмостроителството и благоукрасяването на православните църкви и манастири. И в този смисъл почитта към него и насетне към неговите свети мощи е почит към владетелят, който подкрепя монашеството, подкрепя църквата, подкрепя и се грижи за благолепието на Божия дом, както в градовете, така и в манастирите. Така че няма да се спирам по никакъв начин, времето ни е късо, разбира се, да говорим за другите страни от управлението на Свети Крал, но това, което е много интересно и бележи така живота на Свети Крал, е нещо, което е много близко до живота на Свети цар Борис български покръстител, а това е именно, че по различни интриги той наказва сина си Стефан Дечански с ослепяване и той е изпратен на заточение в един манастир в Константинопол, където отива с малкият си буквално дете, малко момче, Стефан Душан, който е внук на Свети Крал Стефан Милутин. Но Стефан Дечански прекарва известно време в манастир Пантократор в Константинопол и там, както виждаме от иконите и от средновековните жития и особено от това великолепно житие, написано от Григорий Цамблък, посветено на Свети Стефан Дечански, че става едно чудо в манастира Пантократор и свети по молитвите на свети Николай Мерликийски чудотворец, свети Стефан Дечански връща зрението си. Той става и наследник след кончината на Свети Крал, но имаме един рисунък на един владетел, говоря за Свети Крал Стефан Милутин, който не само е нагребена на славата по време на своето дългогодишно управление, но той понася и така тежкият кръст на бащинството и на това да стане причина и да заповяда да бъде наказан по един такъв жесток начин един от неговите синове, именно първородният и този, който след това ще го наследи. Да, има един такъв момент, който още увеличава по един особен начин ореола на Свети Крал Стефан Милутин. Ще ми се в времето, което остава, да поговорим и за закрилата на Свети, връзката и закрилата на Свети Крал по отношение на нашия град София. Както споменах, след кончината му той е погребан в една приготвена от него самият огромна манастирска църква в манастирът в Банска.
там е погребан, той подготвя за себе си тази църква, за място, където да бъде погребан след неговото упокоение, но след завладяването на тези предели от османците, неговите мощи са пренесени в един рударски център в Трепча, в днешно Косово. И оттам обаче, пък след падането на Константинопол и след падането на Сръбското княжество, което продължение на повече от половин век е васално на Османската империя през 15 век, мощите на свети крал са отдалечени от тези предели. Това е нещо характерно за османците и не говорим просто за скриване, а говорим за това, че османците както отдалечават мощите на търновските светци, на света Петка и изпращат в сръбските предели, по един подобен начин светци, които са популярни, имат местна популярност на едно място, се преместват на по-отдалечено място с идеята да не се създава някаква около култът на тези светци, да има някакъв политически заряд, който, видите ли, да заплаши властта на османците. Та османците очевидно с тяхно знание и подкрепа мощите са пренесени в София, като известно време са в тогавашната катедрала през 15 век. Това е ротондата Свети Георги. Това знаем от 1469 година, когато се пренасят или се връщат мощите на Свети Йоан Рилски от Търново в Рилския манастир. Говорихме за това в миналото ни предаване. Тогава Владислав Граматик, който описва това събитие по пренасянето на мощите в един дълъг разказ, той отбелязва, че в катедралата Свети Георги на София, това е ротондата Свети Георги, най-старият храм в нашия град, събрали мощите на двама светци. На Свети крал, където били там за почитане изложени и се пазили в този храм по това време, и мощите на Свети Йоан Рилски, който се завръщал към Рилската пустиня и останал една седмица в катедралния храм. И благовоние върху благовоние се събрало от тези благодатни мощи на двамата светци. Да, имаме сведения от това време, че вече мощите са в нашия град. Във време на размирици, на трудности в града, мощите са отдалечавани в Люлинският манастир, днес Свети Свети Кирил и Методий, който се намира близо до пътя, който води посока Кюстендил, там за Скопие и за Адриатическото крайбрежие. Но добри времена за християните в София, мощите отново били сваляни и в града, в катедралите на София, и им била оказвана голяма почет. През 19 век, това е много интересно, ми се ще да го отбележим, когато върху руините на няколко мънички църкви в центъра на нашия град се изгражда голямата катедрална църква. Тя приема като първо име Свети Крал, защото там се основната украса, основната светиня, която се пази в нашата катедрала в това време, са именно мощите на Свети Крал. Затова и тя носи като първо име името на Свети Крал Стефан Милутин. След като след освобождението и когато се влушават отношенията с нашите западни съседи, особено след злополучната сръбско-българска война от 1885, особено злополучна за нашите съседи, защото те губят тая война, но тя успява да развали доста трайно отношението между два братски православни народа, които през късното средновековие винаги са се родеели, и Търновският двор и дворът на Неманичи особено в тяхно време са се сродявали, като търновските принцове са се
женили за принцесите на Неманичи, а пък търновските принцеси са отивали така, да, за снахи в двора на Неманичи. Така че тая родова близост от времето на средновековието и един общият език, който имаме в цялото време на средновековието, всъщност се променя след възраждането и особено след тази злополучна война. Тогава постепенно името на катедралата, на Софийската катедрала, вече столица на България, нашият град София, се променя и отива на по-заден план, като в последните няколко поколения ние изключително познаваме името на нашата катедрала като Света Неделя и седалището на Софийският митрополит, който след възстановяването на българската патриаршия и български патриарх. Това особено покровителство към нашия град на Свети Крал е важно да го отбележим често пъти заради различни политически напрежения между нас и нашите съседи. Тази изключителна подозрителност, която имаме помежду си, бих казал и в днешно време, много често ни кара сякаш да умаляваме значението на Свети Крал за нашия град и изобщо за България. Той отдавна е престанал да бъде владетел на Сърбия на Неманичи, а е станал по-скоро покровител на нашия град. И в неговия живот, след живота или след неговото упокоение през 1321 година, в много по-голяма степен преминава и се свързва с живота и неволите на православните християни в София, отколкото със сръбските предели. По този начин и мощите на Свети Крал, и това се случи и в отминалите няколко дни, когато чествахме паметта, но и през годините е обект на особена почет от нашите съседи, които се стичат и през цялата година, посещават нашият град и нашата катедрала, основно с поклоннически намерения. Трябва да кажем, че Господ така реши, че и Свети Сава, неговият гроб да бъде в Търново, почти целите мощи са изчезнали на Свети Сава, но малкото мощи, които са останали, една част от тях също са в Самоковският женски манастир. Така че може да е някаква ирония, но те са изключително обърнати чисто поклоннически към България и ние, грижейки се за тези важни светини, за тях, често пъти в разговори с нас и особено с богослови от западната ни съседка, те така понякога съвсем приятелски говорят за това, че ако може някаква частица от мощите, някаква светиня, свързана с тези големи и важни за тях светци, да се върне в Сърбия, просто споделям една мисъл, която съм установил при много от големите светци, включително и тези, които са важни за България, че светците обикновено отиват там, където най-много ги почитат и най-много ги обичат. Това съм го почувствал при мощите на Света Петка в Яш. Ние много често свързваме Света Петка основно и главно с Търново. Истина е, че в Търново тя получи най-голямата прослава през 13 век, но след това се отдалечи от нас и отиде на други места и от векове в Яш, и там наистина нашите румънски братя, не само от града Яш, но и от цяла Румъния, пък и от целия православен свят, ние особено почитаме Света Петка, най-вече от балканските предели, особено почитаме към Света Петка, но тя стои там, защото там на ден минават повече от 5000 човека, които да се поклонят пред раката със светите и мощи. По същия начин
говоря на нашите сръбски приятели и братия православни, че вероятно Свети Крал отдавна е избрал София, този наш роден и прекрасен град, един от големите центрове на православната вяра, да бъде покровител на този град и да остане тук. Има политически инициативи, провокации, по-скоро бих казал последните десетилетия няколко наред, да се търси връщане на мощите и така нататък. Това е голямата истина. Светците не могат срещу тяхната воля да бъдат пренасени. Те обикновено остават там, където проявяват най-голяма почет към тях. В този смисъл, да бъдем почитатели на Свети Крал такива, каквито бяха и нашите предци. Да не се влияем много често от тези временни търкани и напрежения, които има и които в последните, да кажем, 120 години са доста продължителни, тези търкания между нас и нашите православни брати на Сърбия, но такава историческата действителност и сега виждаме как в последните години също ние вървим в едни различни пътеки, но подобни светци не само ни свързват, но те и показват своето голямо предпочитание. Нека да оставим светците да бъдат там, където те желаят и където най-много ги почитат, а пък ние като граждани, православни граждани на нашия град, да оказваме необходимата почет към и към Свети Крал, и към другите светци и светини, които притежаваме в нашия град, не само на техните празнични дни, а и целогодишно. Благодаря за вниманието и до нови срещи!